Bonjour, messieurs, dames. Bonjour. Travaillez. Je voudrais vous demander de vous présenter, s'il vous plaît, et nous dire pourquoi vous êtes aujourd'hui à la fête bulgare en France et qu'est-ce qui vous attire vers la Bulgarie. Бих искал да ви помоля да се представите и да ни кажете защо сте днес на българския празник във Франция и какво ви привлича към България. Okay, donc je m'appelle Didier. Merci ma femme Marie-Paul et ici c'est Румяна Шибилева. И аз съм Румяна Шибилева. Българка, която живее от дълги години във Франция. Nous aimons beaucoup venir donc à Morinvilliers. Обичаме много да идваме в Морен-Вилиер. Parce que ça nous rappelle les vacances que nous avons passées en Bulgarie. Защото този празник тук в Морен-Вилиер напомня преди всичко прекрасните спомени от България, от ваканцията ни в България. Nous sommes allés pendant 8 ans en vacances en Bulgarie. Продължение на 8 години прикарваме ваканциите си в България. Et nous avons beaucoup apprécié le pays, sa nature et la gentillesse des Bulgares. И много високо ценим красотите на страната и наистина гостоприемството на страхотните хора там. Et autre chose qui est très important pour les Français, c'est un pays où il fait très bon manger, où il fait, la nourriture est très très bonne. И още нещо всъщност, което наистина един французин би много оценил, това е, че там човек наистина може много добре да се храни. Много, много добре храни. Quand nous revenons donc ici à Morinvilliers, on aime beaucoup écouter la musique, voir les costumes traditionnels et instantanément on fait un voyage de 3000 km. И когато идваме тук в Морен-Вилиер, безспорно всъщност можем да се наслаждаваме, освен естествено на българската кухня, на българските фолклорни костюми, да слушаме прекрасната българска народна музика и по този начин едва ли не внезапно се пренасяме почти на 3000 км от тук. Madame. Et donc j'aime beaucoup aller en Bulgarie parce que ce que je fais quand je vais en Bulgarie, je vais chez le coiffeur, je vais me faire les ongles parce qu'ils savent bien décorer des choses qu'on trouve moins facilement en France. Това, което на мен много ми харесва, когато ходя в България, то е най-напред отивам при фризьора си, който е прекрасен, след това си правя маникюр и там това могат да го правят много добре. On dit quelquefois que les femmes françaises, on dit surtout que les femmes françaises sont très chic, mais les jeunes femmes bulgares sont remarquables aussi. Много често, нали, обикновено казват, че французойката е именно красивата жена, жената на стила, с която чудесно се облича, но аз бих добавил, че всъщност българките, младите българки са изключително чарозни и много красиво се обличат. Merci beaucoup.